И не преувеличавам като кажа, че това, което ще ви споделя в следващите 60 секунди, най-вероятно ще ви накара да се чувствате сякаш съм ви ударил цигански шамар, но ако днес не направите нещо по въпроса си с мускулната си маса, плътността на костите си и цялостното си физическо и здравословно състояние, по-добре от днеска няма да стане. Ако вие направите съзнателния избор да не промените нищо днес, днеска сте най-силната и най-добра версия на себе си. И ще става само по-зле. Така че за онези от вас, които гледат това и си казват, ама аз не мога да отида на фитнес, защото ме боли коляното, боли ме лакътя, боли ме таза, боли ме нещо. Ами няма да спре да ви боли или няма да боли по-малко, ако не започнете да изграждате някаква базова сила. Ако не започнете да се учите да имате по-добри механики на движение, да имате по-добър обхват на движение, по-добре няма да стане миличък. Така че вариантът е да не направите нищо и на 70-80 години да си седите в инвалидната количка или да бъдете с проходилка, защото не можете да се движите сами. Но знам, че вашата 30, 40, 50, 60 годишна версия, повярвайте ми, е искала и се е надявала вие да направите нещо по въпроса и да предприемете някакво действие. Не е лесно, но е просто. Последете ме за повече полезно съдържание.